Традиционният лък е този, който се е използвал в миналото по време на бойни действия. Изключително силно е свързан с древните българи. Това е, може би, най-широко застъпеното оръжие. Е направен от съвременни материали, но е с историческа форма. В миналото са били изработени от кост, рог, в сърцевината винаги е било дърво. Има дисциплини, които се извършват от място, такива, които са в движение, в легнало положение, клекнало, седнало. Идеята е просто да бъдат в различна ситуация стрелците, за да могат да покажат различни умения. Голямо щастие е това, че тук има малки деца, защото това означава, че тия деца, освен чисто спортната страна на нещата, имат и така, някаква дълбоко засегната струнка от това, че те са българи и носят кръвта на своите предци.